Vai editar esse, tá? Haydi de pal. Thank you.
сега като снимат, като мине срещу, тук отиваме. Настоящата среща, която е организирана от Централния съвет на нашата организация и от Общинския съвет на организация за съдействие на отбраната, и използвам да запозная
настоящото попълнение на аероклуба, за да представя старите заслужили деятели на нашия парашутизъм в аероклуба. Първи, който искам да я представя, това е заслужилия треньор на Народна република България. Другаря Киров. И е създал редица от най-изтъкнатите български парашутисти. Заслужили майстор на спорта Женя Гаврилова. Заслужилия майстор на спорта Димитрина Тотева Андрея. Заслужилия майстор на спорта Димитрина Андрея. Заслужилия майстор на спорта Коли Тотев Андрея. От следващите пляда състезатели, това е Нечетенев Колев. Другарят Пламен Христов Кирев. Другарят Тодор Колев Георгиев и Иван Йовчев, които настоящи Иван Йовчев. Като Иван Йовчев и Тодор Колев са настоящи инструктори по парашутизъм в аероклуба в Стара Загора. Един от най-изтъкнатите наши парашутисти по парашутен многобой Народна република България е Красимир Карушков. Само да е. Следващите наши състезатели са Николай Желязков Тодинов, Георги Койчев, Добрин Добрия, Светлозар Русев, Атанас Атанасов. Като не забравяме да изтъкнем, че старите състезатели са носили продължение на 15 години абсолютно първите места в републиканското класиране на България. Състезатели, старите герои, в продължение на 10-15 години неотстъпно са завивали първото място в страната. Следващите, от които е най-изтъкнат тогава Красимир Карушков, в продължение на 4 години са спечелвали призовото място, първо, второ и трето място на парашутния многобой. Хватил на въздушния спорт Златко Йовчев. Засмей се, Златко. Следващите наши последователи във владяването на въздушния спорт е Златко Йовчев. От тяхното поколение ще израснат бъдещи републикански шампиони. Дигни ръката, Златко. Златко, смей. Дигни ръката горе и засмей моето момче. А, това е. Кого? Айде, давайте, дай. Кого? Айде! Самолета се тяга вече. Хайде! Thank you.
Хайде!